Здравейте, съотечественици! Съвсем осъзнато правя това видеообращение и го качвам в социалните мрежи, защото аз като български генерал, който е положил клетва да служа вярно и предано на своя род и родина, не мога да бъда безучастен относно случващото се в нашата клета родина майка България. Ние сме изправени пред прага на въвличането на отечеството ни в един кървав конфликт. През последните дни една разбеснява се клика, наречена евроатлантическа, няма спиране и задръжки. Те бяха домакини на Парламентарната асамблея на НАТО и именно тук от нашата столица те предприеха следващата стъпка към разрастването на конфликта в Украйна и превръщането му в глобален конфликт. Конфликт, който няма да заобиколи нашата страна. Единственият достоен държавник към този момент се оказа нашият президент, той и мой колега, генерал Румен Радев. В неговата позиция, която той най-после изрази открито в Унгария и я затвърди след това в Швейцария, че конфликтът в Украйна, между Русия и Украйна, има само едно единствено решение, а именно по дипломатичен, мирен път. Всяко по-нататъчно снабдяване с оръжие от всякакъв калибър, от всякакви системи, ще доведе до разрастването на конфликта и превръщането му в Трета световна война. Няма да се спирам върху признаците, но всички факти, всички действия, които предприемат не само нашите продажни евроатлантици, защото те не предприемат нищо самостоятелно, те просто изпълняват това, което им се нареди от техният господар, от техният ментор в лицето на администрацията на американския президент Джо Байден. Виждаме, че страните от НАТО и от Европейския съюз все по-настойчиво, все по-яростно и все по-пагубно насочват своите действия към разрастването на конфликта. Ще припомня и ще перефразирам един цитат от Бисмарк, създателят и обединителят на съвременна Германия, на едни негови думи, които той изрича преди малко повече от 150 години. А той казва: за да бъде подкопано могъществото на Русия, са необходими да бъдат предприети следните стъпки. Първата стъпка е да се откъсне Украйна от Русия. А това ще се случи след като се намери и купи продажен елит, който да обърне народното съзнание и да доведе до такава омраза сред населението украинците към руснаците и след това ще се случат всички неща. Нима ние не сме свидетели, че след разпадането на Съветския съюз, тъй нареченият обединен демократичен свят, воден от Съединените щати, се опитаха с поредица тъй наречени цветни революции да овладеят и да наложат свой режим. Тук
преди само няколко часа, бих казал, в нашите продажни слугински медии беше дадена широка трибуна на предишния украински президент Петро Порошенко и едва ли не го възхваляваха, а именно той беше човекът, който в техния парламент, в Украинската рада, произнесе една реч през 2014 година, в която даде началото на геноцида от неофашисткото управление, наложено с помощта на Съединените щати в Украйна. И той подложи на геноцид онази част от украинското население, което се самоопределяше като етнически руснаци и които пазиха своя род и огнище. Днес западните медии твърдят и тръбят, че Русия е агресор, че Русия непредизвикано и без повод нападна Украйна и извършва брутална война. Не, неуважаеми евроатлантици. Русия беше принудена да предприеме тази операция, за да защити многомилионното население, живеещо в Донбас. Защото Русия и повече от 2/3 от страните от целия свят застават на нейна страна. Защото след близо 80 години Русия със своя президент Владимир Путин отново са спасителите на човечеството. Ето защо, уважаеми сънародници, пред нас стои една дилема. След 2 седмици ние сме призовани по-точно, да се явим пред избирателните урни и да дадем своя глас и да определим кои политически сили да ни управляват. Президентът Радев правилно в своето изказване каза, че българите сме поставени пред дилемата да избираме войната или мира. Аз лично ще избера мира. Защото като български генерал аз съм си клел да защитавам своята родина, своя народ, а не да изпълнявам безпрекословно чужда воля и да преследвам чужди интереси. Не на евроатлантизма, да на българщината, да на българския дух, на българската култура и на българската гордост. Бъдете живи и здрави сънародници!